Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars с моя брат. Не забравяйте, абонирайте се за канала, оставете оставете сабскрайбнете видеото. И сега ще започваме да играем Brawl Stars. Така, брат ми го няма как гледам, значи ще игра сама. Добре хора, значи играем самичка. Нека да започваме, обаче няма да играем тази серия. Ще играем. И нека да започваме сега. Няма да ви бавя повече. Слушайте какво се играта, гледайте, слушайте какво казват героите. И нека да започваме сега. Ще се слуша. El primo! Face of Fury! ¡Me muero! Face of Fury! ¡Vamos, amigos! Ми спечелихме.